Добре. Кажи, мам. Добре. Айде да спинкаш. Дигай седника и да спинкаш. Айде, затваряй очетата. Браво, на мама. Да, мама те снима. Айде, разкажи ми нещо за бебето. Как ще го гушкаме, мама, бебето? Така, а ще го цункаме ли? Я му прати една целувка. Ставаш ли? Айде, лягай, бебе. Ще спиш ли? Да или не? Добре. Ама затваряй очите, ако ще спиш. Добре. И какво има вътре, мамо? Има, абе няма нищо за ядене. Браво на момичето. Ще спинкаш ли? Добре. Да или не? Да. Добре. Хъркаш ли, бе? Айде, кажи чао на фотоапарата. И целувка.